Вече слушате предаването Нощен хоризонт. Звукорежисьор е Георги Бангиев, музикалният подбор е на Русица Кавалджиева, пред микрофона е Румен Стоичков. Добра нощ, уважаеми слушатели. Песента на екипа ни, с която ви поздравяваме, се казва "Блажени години", изпълнение на Георги Минчев. Вие слушате Нощен хоризонт. Преди години, когато рок-н-рола беше млад и да се свири на китара не беше още занаят. Созопол беше малък град, аз певец световно непознат. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Три акорда на китара, леко треска бас. Аз и покорявах сърцата на момичетата в нашия клас. Всички казваха за мен, от щастлива звезда е роден. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Колко нощи в Созопол сме пяли до зори, колко сандвичи сме яли, нямахме пари. А без пари не пускат в ресторант дори най-добрия музикант. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Рок-н-рол, go, go, go! Ето минаха години, рок-н-рола не умря. Само Созопол струва ми се малко застаря. Всъщност не стана курорт и предлага хотелски комфорт. Блажени години, рок-н-рола беше млад. И сега, когато идва края на песента, когато рок-н-рола ни върна в младостта, нека всички пляскат в ръце. Благодаря ви от все сърце. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Нощен хоризонт. Спокойствие в неспокойствието. Слушате Нощен хоризонт в първите минути на 17 март. Вълче време, Иде вятър, Последният човек, Медалист, епизод от романтичен филм, Протегнах две ръце, Не така, Обичам те до тук, Илюзия, Няма как и така нататък. Изброих ви наименования на песни, създадени от група ФСБ. Някои от тях ще прозвучат в концерт, който групата ще изнесе след 10 дни за своите почитатели
Някои ще прозвучат и в това издание на предаването. Защото гости в студиото ще бъдат Румен Бояджиев, Константин Цеков и Иван Лечев. Телефоните са 960-1903 и 960-1904. Можете да се включите в диалога ни и чрез телефоните, и чрез скайпа ни, който вече е отворен с лято на латиница с малки букви Нощен хоризонт. Трите мелодии за избор на песен на предаването са Вино пият 50 юнака, Яворова пролет и Обич. Изпълняват ги Борис Машалов, Мария Нейкова, Мими Иванова и Паша Христова, Панайот Панайотов. Сега ще ви припомним как звучат трите мелодии. Вино пият 50 юнака, вино пият меха не широко, вино пият вярна клетва дават, кои са заклета в жена и дечица. Огън да ти дам, спряла днес до моето рамо, посегни вземи сама от сърцето ми голямо, посегни вземи сама, виж го тръпне, що изгрява, нека в твоя ден голям, моят огън да те сгрява. От тези три мелодии, които току-що чухте, можете да избирате песента на този нощен хоризонт. Вино пият 50 юнака, Яворова пролет и Обич. Телефоните са 960-1903 и 04. Скайпът ни с лято с малки букви на латиница Нощен хоризонт. След малко можете да участвате в разговора ни с гостите в студиото. Група ФСБ Румен Бояджиев, Константин Цеков и Иван Лечев. Музикален гост ще бъде Тото Кутуньо, който на 16 април ще изнесе концерт за българските си почитатели, заедно с Албано и Умберто Тоци. Voglio andare a vivere in campagna, voglio la rugiada che mi bagna, ma vivo qui in città e non mi piace più, in questo traffico bestiale la solitudine ti assale e ti butta giù, che bella la mia gioventù. Voglio ritornare alla campagna, voglio zappare la terra e fare legna,
Ma vivo qui in città, che fredda sta tribù. Non si può più comunicare, qui non si può più respirare, il cielo non è più blu. E io non mi diverto più. Al mio paese si balla, si balla, si balla, in questa notte un po' gitana di luna piena. Al mio paese c'è festa, che festa, che festa, tutti in piazza da affacciati alla finestra. È un sogno e niente più, che bella la mia gioventù. Io che sono nato in campagna, ricordo un nonno Silvio e la vendemmia. Ma vivo qui in città, dove sei nata tu. Fra la nevrosi generale, la confusione che ti assale e ti butta giù. E io non mi diverto più. Al mio paese si balla, si balla, si balla, questa notte un po' ruffiana di luna piena. Al mio paese c'è festa, che festa, che festa, tutti in piazza da affacciati alla finestra. Voglio il mio paese, la chiesa, le case e la maestra che coltiva le sue rose. Voglio il mio paese, la vecchia corriera che risaliva lenta stufando a tarda sera. Ma è solo sogno e niente più, che bella la mia gioventù. Al mio paese si balla, si balla, si balla, tutta la notte fino all'alba con la luna piena. Voglio il mio paese, quella gente che respira amore, e quello stagno che per noi bambini sembrava il mare. Al mio paese c'è festa, che gran festa, tutti vestiti per bene e un po' fuori di testa. Voglio il mio paese, la giostra, il barbiere e il dottore di tutti, il prete e il carabiniere. Ma è solo un sogno e niente più, che bella la mia gioventù. Нощен хоризонт. Нощен хоризонт с Румен Стоичков. Добре дошли в студиото на Нощен хоризонт на Румен Бояджиев, Константин Цеков и Иван Лечев. Здрасти. Здравейте. Приятно ми е да ви видя събрани тук на куп в студиото. Винаги съм се чудил защо в такава последователност върват вашите имена. Непрекъснато сте точно в този порядък. Където и да пишат за вас, както и да говорят, такава е подредбата. Някаква иерархия ли е това? Или е просто случайност? Не, можеш и да ги разбъркаш имената, не е фатално.
Това може да се види, ако пробваш. Дали ще реагираме. Не искам аз да създавам конфликт между вас. Ние 30 години не създавахме конфликти, ти сега ще създадеш за 5 минути. Ние няма да реагираме, така че вероятно случайно. Абе, знам ли ви? Просто така е тръгнало. Не, наистина, казвам го с усмивка, обаче където и да съм чел нещо за вас, както и да ви подредат, винаги това е. Така сте изписани. Румен Бойджиев, Константин Цеков, Иван Лечев. Това е в общи линии същата енергия, която караше дълги години хората да кажат формация Студио Балкантон, после ФСБ, после ФСБ-то, после ФСБ-то и така. А вие на кое беше държите? Много различно. Ние сме си свикнали с ФСБ. И така си казваме. В крайна сметка важно не е музиката. Обаче не се обиждаме, а не както кой и как да се ни казва. кажат. Да. Така е. Не се обиждаме. Така че ако разменят имената ни, също няма да стане скандал. Виж, ако кажат Румен Лечев или Константин Бойджиев, няма да е добре. Аз, примерно, влезах на ден в един офис и ми казаха, че съм от БТР. Няма лошо, те са... Пак 3 букви. Те са горе-долу 10 години по-млади от мен, така че и първи момент си казах, добре. А на времето в Банско ме попитаха къде е Дони. Де ме взеха за момчил. За момчил са така че те хората обобщават. Щом съм с дълга коса. Нали? Имате ли спомен за началото на групата? Или вече това е изтъняло във времето? Аз имам един страшен спомен. Ама, може би, защото вече сме навършили някаква възраст, почваме да си спомняме стария албум. Но си спомням, като сега, в студентския дом, защото тогава ни беше първият концерт. Ние го направихме в студентския дом, защото никой от нас не очакваше, че ще дойдат много хора. То площада зад коня се напълни целия с хора, които така и не можаха да влязат. Няма значение. Въпросът е, че концерта си протече нормално, само дето след това, като го чухме, се разбра, че от нерви и от напрежение сме го изфирили около 3 пъти по-бързо, отколкото той без това си беше бързо. Аз това соло на илюзия цигулката, дето е, аз изобщо не знам как съм го изфирил в това темпо. Но си спомням на Коси от левия крак, който така правеше. От хъси, от... Зрителите не могат да видят, но така направо подскачаше от хъси, от такова, от... Има един пловдивски лав на хавяване. От напрежение, всъщност. Знаете ли, аз съм бил на този концерт. Студентския дом? Да. И това, което си спомням е, че започна с някакъв технически гаф. Да, имаше някакъв проблем, но не си спомням какъв. Това са така наречени грешки на растежа. Аз не си спомням. Лиснаха концерт, който не е една кофа вода, за да ви върви като по вода. Изсвирихте един акорд и се сгромолясаха уредбите и около 40 минути нямаше никакъв звук. Вярно ли бе? Съвсем сериозно. Имаше май нещо такова. Аз нищо не помня. Ние бяхме достатъчно търпеливи всички от публиката, така че ви изчакахме лиснаха кофа вода и се сгромолясаха уредбите. Това звучи. Аз дори не помня също, ако ме питаш с каква уредба сме свирили. Около 2 секунди свирихте. Така ви тръгна. Не, откъде, с каква апаратура сме свирили. Никакъв спомен няма. И аз нямам спомен. Имам само спомен от изненадата, която... Но си спомням на Косио кръка. Беше... Не, явно е била наша, защото бехме пътували вече 2 години навън. Може би да. Нашата беше май. За мен беше шок това, че беше пълна залата и навънка имаше хора, които това най-много ме потреса. Да, това е другото, което помня, че навън имаше страшно много хора, сколкото в залата. До ден днешен ли държите залите да са пълни или всъщност... Ти познаваш ли музикант, който да не държи на това? Да, сигурно е много безсмислен този въпрос, но вероятно ви се е случвало да бъдат изненадани на някакъв концерт. Какво може да ви изненада? Изненади винаги. След толкова концерти. Примерно в Перник няколко пъти бяхме изненадани от това, че тока е много силен. И когато ние с мъка изкараните пари в
турнета на Запад бяхме си купили едни прожектори с едни чувствително скъпи в уния времена. Колко струва? $6 струваше една кружка ли? 12 ли струваше? Такова, да. Тия паровете. Да. И като загасат ДМЗ-то и тока скача от 230, става на 300 волти и тези $12 едно първо нага. Цък, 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 почнаха да цък, изгарят 12, цък, 12, цък, 12. И ние моментално загасихме всичко на Румен за малко да му изгори. Тебе ти изгоря нещо в Оберхайма тогава. Да. Още с Перник нямахме много голям късмет. Да. Ние май така и не успяхме да свирим в Перник, в края на кращата. Не, свирихме, но беше леко документално. Без осветление. Черно-бяло беше всичко. Ще чуем едно ваше изпълнение. Ако е заредил Георги Бангиев Вълче време, ще бъде точно това.
Сега ще уважим едно позвъняване. Добра нощ. Здравейте, обажда се Григоров от Варна. Да. Искам да ви поздравя от господин Стоичко за хубавото предаване и вашите гости. Да, тъй като за мен те са една от най-добрите български групи. И песента "Високо" е една от моите любими песни. Смятам, че няма да бъде силно казано, ако тя дори може да бъде един своеобразен химн на България, тъй като в самия текст много добре е оцелен. Аз бих казал причината българите да не успяват. Не знам кой точно е текстописците на тая песен, но е страхотна и невероятна. Това е добре. Това исках да споделя. Дай Боже България да стане достатъчно високо, че да може тази песен да изстане химн. Да, и нещата, които наистина ни пречат, това са злобата, завистта, агресията. Смятам, че ако ги изчистим, всички ще бъде много по-добре. Успех пожелавам на предаването и на гостите. Много благодаря. Благодаря ви. Още едно позвъняване. Добра нощ. Добро утро. Добро да е. Лека работа на екипа и успех на гостите, които ги познавам още от началото на миналия век. Понеже имат чувство за хумор, ще си позволя да направя един коментар по повод концерта им в Перник. Нали може? Да. Може. Добре, че не са ви изпратили с винкели. А сега един конкретен въпрос. Защо ви викаха царската група? Моля? Царската група. Коя е царската група? Това май за първи път чуваме. Аз го чувам за първи път също това. Аз го помня поне от началото на 70-те години. Групата, понеже винаги бяхте номер 2 след сурците. Както имаше Rolling Stones и Beatles, тук в България имаше турците и вас. Благодаря много. Лека вечер. Лека вечер. Царската група хубаво звучи. В общи линии. Не знам защо, но добре ми звучи. Това е хубавото на радиото, всеки бой си говори каквото си иска. Може би имаме обща песен с царя. То за царя тогава никой не беше чувал нищо. Само дето не знаете. Камо ли пък група да сме му били? Да. Някога са измервали ли сте се с щурците? Точно това си говорихме наскоро, че всъщност реално никога ние не сме се замисляли въобще за някакви общи точки с щурците, защото щурците, според мене, това е мое мнение, попаднаха в българската липса на Beatles, която трябваше по някакъв начин да бъде компенсирана в тези времена, и те доведаха така ентусиазма на това, което липсваше в България, на български преведено, по един много така приятен, светъл начин. Те го фокусираха. Да, те го фокусираха. Това беше тяхната роля. Те докараха това, което го нямаше в България. Ние нямаме нищо общо обаче с... Те по-скоро са социален феномен. Ние, ако ще има някакъв феномен в нашата музика и нашата група, той би трябвало да е професионален. Това е разликата, защото нашата роля беше да учим музика и да правим професионална музика. Това беше вероюто ни, това беше нашия ултар. И по същите причини ние не сме никога пяли песни на Beatles, нито сме превеждали някакви неща на български, с изключение на след 10 години, което ние не сме я превели. Да, това всъщност това си авторски текст на Мишо, то не е превод. Това беше една версия, която стана много популярна, както всички знаят, но няма общи точки за сравнение, според мен. Не бива да се прави сравнение. Се правеше едно време, наистина, от хората, които явно не се замислят за тези неща. С каква световна група бихте искали да ви сравняват? Колкото и нескромно да звучи, разбира се. Тя скромността
че краси човека, това е отдавна от много голяма отживелица. Всички тия сравнения на мене ми звучат някакси като спортно състезание и аз не им обръщам внимание, защото някакси мога да сравняваш някой атлет, който е даден сезон с 300 по-бърз от другия, после другия сезон ония е по-бърз от предишния. Така че това в изкуството е... Времето показва всъщност. Съвсем други много са критериите и думата сравнявам някакси не ми е точно, не ми харесва. Да не говорим, че поначало музикантите имат грижата да правят музиката, а едни други хора след това имат грижата да я подредат в кое чекмедже и е мястото. Измислиха 150 наименования аор, примерно, или... всякакви стилове. Само, че тези, които го правят, това не са точно музиканти или обикновено са несполучили музиканти. А музикантите, които успяват да правят музика, те още не се интересуват в която чекмедже ще ги сложат. Имаме позвъняване. Добра нощ. Добър вечер. Добър вечер. Уважаеми господин Стоичков, на телефона е Роза Манолова от София. Да. Поздравявам гостите ви, да са живи и здрави, нови творчески успехи, за незабравими са техните песни и от млади и от стари. Пожелавам ви здраве, щастие и много успехи. Избирам първата песен на незабравимия Мушалов. Бихте ли разрешили да поздравя вас и екипа и гостите с едно малко стихче? Разбира се. Да. Баба Марта ми ядоха и си постоих едно малко стихче. Баба Марта кишева, пролет е настъпила, пиленце с човчица, клонче е напъпило. Само ти си опака, в блато сняг си легнала, няма да идеш другаде, че си ни омръзнала. Всичко добро желая на екипа. Бъдете живи и здрави и много успехи на предаването на гостите ви. Супер, Меси. Благодаря ви. В скайпа една дама от София, която се казва Ради, вметна концерта на Академик, също е в бързо темпо. Имате ли спомен за такъв концерт? Не, сигурно. Да, явно е музикантка. Да. Не беше чак толкова бързо, като първият концерт. Вече малко бяхме малко по-олегнало. Имаше някои бързи парчета, да, верно е. Но ако тази дама сега дойде на нашия концерт на 27 март, според мен ще се зарадва наистина на много бавни темпа. Ще се стори даже доста бавно. Сега вече сме се усъвършенствали, така че не вярвам да правим грешки с темпата. След 40 години борба с темпата, вече мисля, че стигнахме до фазата, в която вече не си темпата са си тези, които сме замислили. И по-бързо от това на 27 няма да има така. Не, всичко ще бъде на темпото, което трябва да бъде. Такива изненади няма да има. Изненадите ще бъдат други. Всъщност, най-важното е да доживееме до 27, защото аз като гледам как ние вчера, например, 8 часа репетирахме, което ето и сега дойдохме в нощен блок и не знам как до 27 ще издържиме. Може темпата да станат наистина много бавни. Аз обаче днеска си свирих, защото до вчера още твърдях, че не съм изсвирил нито едно парче без грешка. Днеска си свирих всичко окей. И почвам да се обнадеждавам за този концерт. Да се пълниш с самочувствие. Да. Мине, защото ние всъщност на една доста голяма част от нещата сме направили абсолютно нови аранжименти и се едно учим и нови парчета всъщност. Въпреки, че това са същите парчета, но в съвсем други дрехи, така да се каже. Много по-трудни. В вълче време нещата винаги са по-трудни. Да. Имам още едно позвъняване. Добра нощ. Добра нощ. Здравейте на всички. На Румен, на Иван, на Константин, кой забрави? Няма, това сме. Всички сме вкъщи. Името ми е Ясен.
понеже когато ви слушам, виждам небето и скачащи делфини, искам да ви питам, коя е плочата, която посягате към нея вечер, когато сте сами и не си я пускате, защото мечтите продължават. Лека вечер. Лека вечер. Това странен въпрос е при всички положения. Ти какво мислиш, Косио? Да, много странно. Хубавото е, че всеки от нас първо има така различни схващания за края на нощта или началото на следващия ден. Второ, всяка нощ е различна от другата, така че всяка нощ ни заварят в различно настроение. Аз, понеже имам син на 7 месеца, мен всяка нощ ме задава в едно и също настроение. Така е. Напоследък. Заспивам като камък. Не може да си позволиш никакво плоче не може да си позволиш. Като почне сутринта и чао. Колкото толкова. Аз лично последните нощи за последно така си минавам дори в просъница някой от един или два текста, които трябва задължително така да ми влезат, да ги наизуста. В общи линии тези нощи са посветени изцяло на концерта, който ни предстои, така че не си даваме много волности. Да. Това е нормално, защото в общи линии ние правиме един концерт годишно и подготвяме го цяла година, живееме с мисли за него и всичко това, което ще представлява. И когато тази дата наближи, вече ставаме доста така нервничко е. Възбудени, да. И нервни, защото в крайна сметка това е една година труд, който трябва да бъде показан в рамките на 2 часа. И няма никакво значение дали много добре знаеш всичко, дали го разбираш прекрасно и дали си във възможности да го направиш. Ако не го направиш в тези 2 часа, то вече няма кога да се повтори. Да, това е лошото. Така че трябва една невероятна концентрация и организация вътрешна и самообладание, за да може да покажем всичко това, което сме измислили, а то е мислено една година. Ще продължим след новините в един. Най-парадоксалните неща не стават така. Най-невероятните неща, най-непредвидимите неща, най-парадоксалните неща просто се случват. Някой влиза в моя сън, наопаки обръща всичко вън. Аз попадам в нов фрагмент, в друго време и в друг момент. Колкото е прекрасна сутринта, да се случа точно с мен това. Май било си е игра, играта на случайността. Най-невероятните неща, най-непредвидимите неща, най-парадоксалните неща не стават така. Най-невероятните неща, най-непредвидимите неща, най-парадоксалните неща просто се случват. За първи път, без въпроси, защо така? Кой, кога, как и дали пак? За първи път.
най-интуитивните неща, най-парадоксалните неща просто се случват. Хоризонт. Inutile suonare qui, non vi aprirà nessuno. Il mondo l'abbiamo chiuso fuori con il suo casino. Una bugia coi tuoi, il frigo pieno e poi un calcio alla TV. Solo io, solo tu. È inutile chiamare, non risponderà nessuno. Il telefono è volato fuori giù dal quarto piano. Era importante, sai, pensare un poco a noi. Non stiamo insieme mai, ora sì, ora qui, soli, la pelle come un vestito, soli, nel cuore guarda chi c'è, io e te, soli, le briciole nel letto, soli, ma stretti un po' di più, solo io, solo tu. Il mondo dietro ai vetri sembra un film senza sonoro. Il tuo pudore amando rende il corpo tuo più vero. Sei bella quando vuoi, bambina, donna e poi non mi deludi mai. È così che mi vai, soli, lasciando la luce accesa, soli, mangiando un panino in due, io e te, soli, col tempo che si è fermato, soli, però finalmente noi e di più, cosa vuoi? Na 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 na. Soli, lasciando la luce accesa, soli, mangiando un panino in due, io e te. Нощен хоризонт. Нощен хоризонт с Румен Стоичков. Продължаваме диалога с група ФСБ. Иван Лечев, Константин Цеков, Румен Бояджиев, сега в друг порядък. Да.
В скайпа ни има един въпрос към вас. На кого е посветена песента "Протегнах две ръце"? Сега. Хората имам чувство, че обичат да задават такива въпроси. Това не се е случвало по повод след 10 години. Те на тази тема хиляди въпроси за причините да бъде направена така песен, за приятели, които се разделили и така нататък. Аз не бих искал да кажа нито да, нито не на това нещо, но протегнах две ръце високо и така нататък. Това са чисти послания, които ние като музиканти усещаме в един момент, че трябва да кажем нещо на хората и то е просто така, събира се някаква енергия, която ти искаш да излееш и да кажеш нещо на тези хора. За щастие, никога не сме се откъсвали толкова, че да спрем да виждаме техните лица. Всяка музика, която ние създаваме, обикновено има някакъв образ на среща, защото иначе има риск да отиде в нищото. И аз мисля, че в основата на отговора на този въпрос е посланието, което самата песен съдържа, а не посвещението. По-скоро в нашата музика посланието е първото. Какво значение има текста за вас? Дали той е първо водещото? Това ли е провокацията да направите една песен? Първо текста, който виждате, или първо музиката, която раждате? Каква е комбинацията и съотношението? При нас важат и двете неща. Значи никога нямаме точно правило дали по текст да се направи една песен или първо да си измисли мелодията. Ако текстът така ни е хванал веднага и е вълнуващ и е хубав, ние се опитваме и правиме песен по него, и обратно, ако някой от нас измисли някаква хубава мелодия, после правиме текст съответно. Но за тези две песни, за които стана дума преди малко, "Високо и протегнах две ръце да те прегърна", първо причината и основата са тези два прекрасни текста на Евтим Евтимов, които са ни провокирали и завладяли, така че посланието е ясно, точно, и ние просто го облякахме в музика и просто се получи. А възможно ли е да ви подейства, да речем, нещо, каквото се случва навън от около един месец, да ви провокира някакъв изблик на енергията на хората? Нещо, което се случва навън. Хайде да не е свързано с протестите. Така спонтанно не се е случвало. Може би могло наистина да се случи такава провокация, но така ли, че ти знаеш, че за да се създаде каквото и да е творение, от какъвто и да е вид, дали музика или поезия, трябва да има някаква провокация. При нас тези провокации винаги идват от текста или от музикалната идея, с която някой от нас дава начало на този процес. Това е много увличащо, защото в мига, в който някой даде начало, той е провокиран и естествено задвижва около себе си тази провокация, и всички ние ставаме почваме да се посвещаваме на тази провокация, от която в крайна сметка излиза една добра или лоша песен, която решаваме да направим или да се откажем от нея, което се е случвало също и с нашата музика. Има неща, които сме се отказвали да направим по много причини. Или са прекалено неразбираеми, или не виждаме срещу нас, няма видим
видим образ на публика, няма видима реакция на някакви такива виртуални слушатели, което според мен е задължително и това трябва човек да вижда такива лица срещу себе си, които възприемат твоята музика, защото музиката е една голяма абстракция. Неведнъж сме си говорили. Това е изкуството съдържащо най-голямата абстракция, защото той има само музиката притежава само едно сетиво. Не е като киното, като балета. И това едно единствено сетиво пък ти дава възможност ти да го допълваш със собствената си фантазия и да, как да кажа, да персонализираш музиката към себе си изключително така силно. И затова хората когато изпадат в особено настроение, когато искат да си внушат силни неща, използват музиката за това и ние се чувстваме винаги отговорни за това, че даваме един нещо подобно на наркотик на хората, които имат нужда в един момент да посегнат към музиката, да я персонализират, да видят в песента високо себе си, да видят смисъла, както този човек, който се обади, каза, да видят, че това би могло да бъде химна на всички българи, да видят хиляди неща хубави и в крайна сметка тогава ти имаш усещането, че си направил нещо добро и си свършил работа. Имате ли усещането понякога, че сте изчерпани? Или и през ум не ви минава такова нещо? Кога спирате да се зареждате? Всеки човек има нужда от пауза. Интерес към нежния пол. Да, шегувам се. Естествено, всеки минава през някакви такива периоди. Аз не съм видял до сега някой, който да е неизчерпаем източник на енергия, да се навива с динамо и да е свеж от сутрин до вечер и да бълва от идеи, така че нормално е това. Всички минаваме през спадове, на периоди, възходи и така нататък. Това не ни обягва и на нас. Как се зареждате? Къде се чувствате най-добре? Ние в общи линии цял живот сме се занимали с музика и на нас ни е най-комфортно, когато правим музика и въобще така сме част от музикалните събития на живота, защото в общи линии аз имам чувство, че тази професия стана много, много странно намаля. Ако разбираш какво искам да кажа. Музикантите, които имат достатъчно енергия вътрешна и устой да продължат да се занимават с музика в такива вълчи времена, както ние нарекахме въпросния концерт на 27 март, трябва да можеш да имаш много сила, за да убедиш хората, че в този такъв сравнително безразличен свят, в който хората гледат пред себе си и не обръщат внимание на страни, трябва с много силно послание да обърнеш внимание към музиката си, към себе си, защото иначе те просто минават край тебе и не те забелязват. Това е лош момент за много музиканти по света. Това е световна криза в музиката и в всякакъв вид изкуство. Да не говорим за България, защото тук, както всички знаем, думата култура, дори и сега, когато хората излезаха на улицата, е напълно забравена. Никой не се сеща за нея. Така че ние в общи линии правиме това, което усещаме като дълг и като мисия и искаме да правим музика, искаме тя да бъде много силна, искаме да харесва на хората, искаме хората да ни обичат, искаме тази музика да стига дълбоко в тях, за да могат те да не бъдат лъгани, да
да се връщат към добрата си същност и в общи линии да ги правиме, като че ли да ги правиме по-добри. Това е което ни се иска. Това е това са нашите средства да бъдем полезни на цялото общество. И не веднъж сме го казвали, където е ставало дума за това. И затова каниме хората на този концерт да видят, че в тази страна не всичко е само лошо, не всичко само се разпадане. Има неща, които продължават да бъдат стойностни. Така да им дадем глътка вяра и чист въздух. Да. Защото в крайна сметка българина има нужда от самочувствие. Ние сме създавали много, раждали сме изключително талантливи хора и българи, които могат да направят цялата нация изключително горда и наистина така стояща високо-високо, както се казва. Имаме позвъняване. Добра нощ. Алло? Алло? В ефир сте, чуваме ви. В ефир ли съм? Да. Благодаря ви. Много се радвам на вашите гости. Аз много ги обичам. На 56-ти набор, 56 години, на 12 съм роден. Много време съм свирил на китара, като втори занаят в заведение, насам натам. Фен съм им. Израсъл съм с всички, които в тези години. С Свит, говоря за големите групи. Много се радвам, че ги има. Като китарист, какво бих помолил Ивано Лечев? Да. Значи, както Ричи Блекмор е направил Ода на радостта на Бетовен, да направи на Петко Стайнов тракийската ръченица в рок стил, за да покаже българското, което ние го имаме, защото все пак имаме какво да покажем на света. Това е, поздравявам ги на концерта си. Нека и други да отидат. Другото, което исках да кажа, че у нас музикалното възпитание някак си е изоставено в това отношение, в смисъла, че в училището, айде да кажем, че ние вече сме цивилизована държава, но в Стария Европейски съюз всеки още от ученик свири на някакъв инструмент, независимо дали ще става музикант или не. Това е култура, която възпитава човека и която се получава като пинг-понг, когато свириш някъде, свирил съм много също, като свириш някой, какво ще се върне срещу тебе. Значи той трябва да те разбере какво ти правиш и той ще разбере каквото е. Нали? В крайна сметка това исках да го кажа, че у нас не се възпитава така, не знам какво става с образованието, но в този определен смисъл в музикалната култура не знам къде сме. Всичко добро, слушам ви. Успех. Живи и здрави, заповядайте на концерт. Още едно позвъняване. Добра нощ. Ало? Да, в ефир сте. Господин Стоичков. Да. Преди малко говорихте за сравнения на групата ФСБ. Аз исках да ви кажа, просто искам да ви кажа, че тая вечер се докоснах до две несравними неща. Едното сте вие, вашето предаване. Не мога да го сравня с нищо, то е над всичко. Благодаря. И другото е групата ФСБ, която наистина не може да бъде сравнена. Тя е съвършена. Те са съвършени професионалисти и музиканти. Те за мен са единствени в България, а може би и на много други места. Просто от сърце ви желая на вас и на тях здраве преди всичко и още много творчески тонус. Сега исках да кажа на господин Лечев, нали? Да, слушам ви. Аз съм сестрата на Ванко Пеев, цигуларя Ванко Пеев. Той е бил студент на вашия баща, дългогодишен концертмайстор. И имам контакт с музиката покрай него. И затова ви го казвам от сърце. Наистина за мен е така, може би е мое мнение само, но е така. Вие сте несравними. Желая ви още един път много успехи. Много всичко хубаво. Благодаря ви, всичко добро.
В скайпа Бебе написа: това с виждането на лицата много ми хареса, защо не направите училище за пишман политиците. Ако момчетата от ФСБ напишат предизборната платформа на някоя партия, то тя ще има големи шансове да спечели. Музиката им е страхотно хубава, не е случайна думата страхотна. Павлина Барбутова също написа нещо хубаво. Всъщност тя спомена, че днеска е сирни за говезни и иска прошка. Да, днеска ще си прощаваме. Прощавате ли ми? Простено ти е. Просто да ти е. Имаме позваняване в скайпа. Добра нощ. Добър вечер. Добър вечер. За мен става въпрос. Да, вие сте в ефир. Да, благодаря. В Холандия живея от няколко години. Със семейството си пиша музика, аранжименти правя. Задочно се познаваме даже с ФСБ. Общия ни приятел е Митко от Едрия от Варна. Както де. Аз съм 64-ти набор и съм израснал с музиката на тая група. Музикално училище съм по времето на моето ученичестване. Всички в училищата по пианата свириха 90% песните на ФСБ. Що се касаеше до българска музика, 10% бяха оставени за всички останали групи, които част от тях споменахме вечер, както и да. Всъщност, интересно ми е, тъй като тогава съм бил тинейджър, защо и как е възникнала такава концепция, защото обикновено тогава беше рок вълна, България си беше една затворена страна. Как този вид просто, той е наистина музикална концепция. Аз тук скоро бях на концерт на Джино Ванели. Той е в Холандия в момента. Това е съвсем различно заради данъците в страната. Явно, че и звездите вече отчитат какво се плаща. Но дори с него се поговорих по подобен начин. Но същия вятър, който на времето духаше на концертите на ФСБ, аз съм от Стара Загора, същата е тая нишка се чувства и в концерта, който беше преди 4 месеца, да кажем. Същите песнички, които човека си ги е пял 70-те години, просто сега с нови музиканти, разбира се, супер аранжименти. Картинката е точно това, което се случва в момента с ФСБ. Но това е сега. Ясно, че развитието като тръгне, то няма спиране. Въпросът ми е как самата концепция е тръгнала по такова. То сега е вълче време, ама тогава беше чакалово време, или да го наречем лъвово време. Айде лъвово, като че ли по-ще преляга. Как е допусната тая концепция да тръгне? И още едно нещо, тъй като наясно съм с теченията на съвременните течения на музиката, програмирам често и MIDI файли, все пак трябва да си плащам тока. Защо обикновено когато възникне една такава група, защото ФСБ е име, ФСБ е идея, това не подлежи на коментар, като музика и като концепция и като всичко, защо не се е появило втора ФСБ или поне една друга група, която да споделя този начин на мислене, на култура? Като че ли това са двете неща. Как е тръгнала концепцията, въз основа на какво сте я градили в началото, разбира се, явно, че след това вече снежната топка се е увеличила, и защо, освен почитатели, няма и колеги? Примерно няма друга банда. Айде, има. Нека да им дадем шанс да отговорят. Добре, мерси. Благодаря ви. Аз бързо мога да отговоря на два от въпросите. Поне. Такъв въпрос може би стои пред Stones и Beatles. Откъде е тръгнала концепцията? Винаги има някаква причина и мотивация една концепция да тръгне. Това е като това да направиш с много добро желание една фирма, която да произвежда прекрасни цветя, примерно, и да ги продава по целия свят. Друг е въпросът, че това може да не се случи да се продават по целия свят и фирмата да фалира. Така че нещата те са едни и същи. Причина има,
нещата тръгват и след това вече зависи от волята, от устоите и от търпението на всички хора в тая фирма да издържат момента, в който нещата тръгват напред, после спират, после тръгват назад и така нататък. Този е тежкият момент, в който обикновено хората се отказват и нищо не продължава да съществува вече. Това е единият отговор за създаването на концепцията, бих казал. То е просто. Това, че нямаме последователи, също знаеме, говорили сме си защо. Ние сме платили такъв кръвен данък на това, което представлява ФСБ до този момент, който аз лично, това е мое мнение, не познавам човек, музикант, който би платил този данък на живота, който ние сме го платили. Трудно е дори да се разкаже какви са жертвите, които сме правили, от какво сме се отказвали, от какво сме се лишавали и дори от обикновените неща в живота, в името на... конкретен смисъл. Да, в името на това да се работи за една кауза, защото неведнъж сме казвали, че ФСБ е една кауза. Това не е просто няколко души, които искат да свират музика. Това е кауза. И понеже каузата е нещо, което е свързано с някакъв вид религия, тя те държи постоянно на щрек, като всяка религия, и ти служиш на нея. Това е отговора за това, че нямаме последователи. Така формулирам го с една дума. Много е трудно да жертваш всичко в живота си и малко хора могат да го направят. Преди да приключим разговора с вас, тъй като знам, че сте много заети, само да вметна какво написаха в скайпа ни Драгомир Дончев. Покланям се до земята на ФСБ, по-точно на големите музиканти и творци. Те са стандарт за саунд, е написал той с големи букви. Аз съм на 40 години и откакто се помня, големия връх са ФСБ. Други няма. Иван Лечев е моя виртуален учител. Свира на сол-китара от 80-те години и неговите солови изпълнения винаги ме вдъхновяват с големи букви. Супер. Николай Георгиев пита: във Варна няма ли да има концерт? Решението, отговор на този въпрос е в ръцете на варненци. Иначе не бихме отишли с най-голямо удоволствие. И последни две позвънявания. Добра нощ. Здравей, Румени. Здравей. Здравейте на гостите. Румени, избирам и вино пият 50 юнака и обич. Две песни тази вечер избирам. Преди да кажа, имам нещо да кажа на момчетата. Искам да поздравя всички с сирни заговезни и да поискаме прошка най-вече от Господ, защото човечеството не оцени жертвата дадена за нашето спасение. На момчетата искам да кажа: мили момчета, високо-високо е зелодейската царица, защото една българка е застанала толкова високо, че никоя друга не може да я стигне. И имам едно предложение. Защо да не бъде ангелско време, а вълче време? Българският език е ангелски език. Така че пейте, мили момчета, и се гордейте, че сте българи. Иудейската царица е. Пожелавам ви много голям успех и помислете върху това. Ангелско време. Защото сме ангели Господни. Всичко хубаво. Всичко добро. Другото позвъняване се разпадна. Ако имате отговор. На мен това не ми прозвуча като въпрос. Но можем да опитаме. Нищо не пречи. Когато дойде ангелското време. Това така или иначе, това с което до някъде се оказахме, за съжаление, пророци, обявявайки този спектакъл Вълче време декември месец, преди наистина времето да стане вълчо в нашата българска действителност.
това беше въпрос на някакви такива вътрешни усещания. Ние искахме да направим такъв спектакъл, който да подскаже на хората, че дори в вълчето време човек може да бъде по-добър, може да гледа на себе подобните си с светло чувство и не знам, може би трябва да се види този концерт, за да се разберат всичките ни послания. Те са в текстовете, в самата програма. Това си е тематичен концерт, малко или много. Какво ще пожелаете на слушателите ни? Да дойдат на концерт на 27 март, зала 1 на НДК. Чакаме ги с нетърпение. Да. Защото, така или иначе, каквото и да си говорим, нашата музика говори повече от нас. Константин Цеков, Румен Бояджиев и Иван Лечев бяха гости в студиото на Нощен хоризонт. Благодаря ви за това участие. Забравени чакаме някакви влакове, но те ни отминаха и сме сами. Оставиха в нас куп разстояния. Как искам да бъде както преди. Как искам да бъде както преди. Как искам да бъде както преди. Всичко отмина и никой не помни, че сме били. Как искам да бъде както преди. Помниш ли пътя непознатия? И вятъра, дето следите изтри. И нашите думи, нашите признания. Как искам да бъде както преди. Как искам да бъде както преди. Как искам да бъде както преди. Всичко отмина и никой не помни, че сме били. Как искам да бъде както преди. Как искам да бъде. Всичко отмина и никой не помни, че сме били. Как искам да бъде. Как искам да бъде. Както преди. Мен ми стига, ти си тук. Имаш още моето рамо. Стига ми, че без звук пак се прегръщаме.